Да внимавам, рече Господ тази притча. Царството небесно прилича на човек цар, който направи сватба на сина си и разпрати слугите си да повикат поканите на сватбата. А те не искаха да дойдат. Пак изпрати и други слуги и рече: кажете ми поканите. Ето приготвих моят обяд, юнците ми каквото угодно са заклани и всичко е готово. Дойдете на сватбата. Но те пренебрегнаха и отидоха кой на нива, кой по търговия. Други пък хванаха слугите му, поругаха ги и ги убиха. Като чу за това царят разгневи се, изпрати войските си, да погуби онези убийци и изгори града им. Тогава казва на слугите си: сватбата е готова, а поканените не бяха достойни. Затова идете по кръстопътищата и колкото души намерите, поканете ги на сватбата. И като излязоха тези слуги по пътищата, събраха всички колкото намериха, и лоши, и добри. И напълни се сватбения дом с много сътрапезници. Царят, като влезе да види насядалите, съгледа там едного, който не бе облечен в сватбарска премяна, и каза му: приятели, как влезе тук, като не си в сватбарска премяна? А той го чеше. Тогава царят рече на слугите: вържете му ръцете и нозете, вземете и го хвърлете във външната тъмнина. Там ще бъде плач и скърцане със зъби, защото мнозина са сварни, а малцина избрани. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Като Отец и Син и Светия Дух. Приятелю, а ти как влезе тук? Е въпросът, който задава господарят на трапезата. Въпрос, който ще бъде зададен на нас един ден, когато искаме да влезем в Царство Божие. Как да ни пусне, как да влезнем, след като не сме се облекли в новият Адам, след като не сме запечатали, не сме запазили печата неповреден, който сме получили в таинството прощение. Господарят на трапезата, много ясно се казва в притчата, е Бог Отец, който изпраща своят единороден син за спасението на целия човешки род и устройва голямо пиршество, голяма радост за целия човешки род, защото се отключва вратата към Царството Божие. Раят отново е отворен и човекът може да се върне в рая, стига да поиска. Тази притча е казана и на фарисеите, и на книжниците, познавайки закона. И ви изпратих пророци, първите, които изпращат на трапезата, да бъдат поканени. Вие нямахте време за тях и не повярвахте, а някои от вас дори се усмириха и ги избиха. Така както се случи с нашия народ, с свещеници, първосвещеници и епископите, които бяха избити и пратени по лагери. И не само тук, а и в много други страни. Тогава Господ казва: тези, които поканих, бяха недостойни, нямаха време. Тези, които са се загрижили за имотите, за печеленето на пари, за богатствата, те казват: нямаме време да отидем на трапезата. Нямаме време в този свят, в неделния ден, когато сме поканени на тази сватба, на тази трапеза, да влезнем и да се зарадваме. И както виждате, малцина сме в църквата.
Тогава Господаря казва: поканете всички на тази трапеза и да не се озовават и добри и лоши хора. Влизат в църквата. На трапезата сме много. И ако тук в този свят може да се скриеме, да се прикриеме, да сложим маска, да облечем фалшиво благочестие и премяна, когато дойде Господарят на трапезата, ще се вгледа във всеки един от нас. Как сме се пременили? Дали сме положили труда да оставим греха и да се облечем в правда, или този грях искаме да се пренесе и в църквата и така да бъдем приети на трапезата. Тогава задава този въпрос, който е труден за нас, човеците. Как влезе тук? Не влезнахме ли с покаяние? Значите ли със твоята любов си не привляка в Христе? И с времето забравяме за това покаяние, забравяме за това как сме влезнали. Защото сме влезнали в един от трудните си моменти, в един от многото си трудни моменти, където никъде другаде не сме били приети. Сме влезнали в църквата. И единствено там сме намерили утеха. Намерили сме, че има нещо, което нищо друго в този свят не може да ни го даде. Общението с Бога, приемането на благодата, успокоението на душата. Светът това нещо не може да го даде. Оставайки обаче в църквата, може отново да преминем от добри към лоши и да си мислим, че така трябва да постъпваме и че така се постъпва в този свят, за да може да оцелее човека. Да, в този свят може да оцелее и да премине бързо годините, но няма да може да влезем в бъдещия век. Няма да може да влезем в вечността. Защото Господарят казва: аз ще се вгледам във вас и ще искам да ви припозная. Ако видя нещо мое във вас, свое, вие ще бъдете заедно с мен. Но ако всичко това, което ни дарува в този свят, ние сме го пренебрегнали и сме го отхвърлили, и то напълно осъзнато, той ще види, че ние сме изтинали и няма да може да влезем в царството. Казва ни в едно от Евангелията си, че ако сме топлохладни, дори не гориме в Христа, ще ни остави настрани да изтинеме и тогава пак ще ни изплюе, се казва в Евангелието, ще ни отхвърли. На трапезата са поканени абсолютно всички в този свят. И праведници, и грешници. Едни нямат време по имоти, ниви са наречени тук, и до ден днешен е така. Става въпрос за земя, за ниви, за къщи. Други имат оправдание и казват: ти лично мен не ме покани, или аз не знаех колко е важна тази трапеза за мен. И така отминават годините, отминава живота ни и ние не влизаме в пиршеството, не влизаме да се зарадваме на дара на нашия цар. Ако имаме едничък син и целият си живот сме посветили на него, особено майките, и направиме голяма сватба и поканиме всичките си приятели, колеги, роднини, напишеме покани, ангажираме ресторант, заведение, поръчваме най-хубавата храна, влиза младоженецът заедно с невестата, която е църквата в това Евангелие. И там няма абсолютно никой. Влизаме вътре заедно с близките си, най-близките, и там няма никой. Ние ще се натъжим. А и тези покани, които сме изпратили, хората са ги хвърлили, скъсали, а и са нагубили тези, които сме изпратили да ги поканат. И това нещо се случва в този живот, защото ние стигнахме до положение, в което не можем и да се зарадваме. Не искаме да се зарадваме. Радваме се само на парите, на материалното, на мамона. Не може да се зарадваме на това да общуваме с другия, да седнем с другия за 1, 2, 3, 5 минути
Тези неща сме ги позабравили. И оттам бяга от нас радостта ни. Какво казва ще направи царя с тези, които са изгонили слугите? Какво ще направим ние с тези роднини и приятели, които не са приели да дойдат на сватбата на нашия син, на нашето дете? Няма да искаме повече да имаме нищо общо с тях. Нито ще им се обаждаме, нито ще ги виниме, нито ще ги мислиме, ще ги отхвърлиме като такива, които вече не са ни сродници. Господ казва, ще ги разоря, ще погубя градовете им, това, което виждаме по новините. От алчността ни, от безхаберието ни и най-вече заради липсата ни на упование в Бога, Той ни праща предупреждение, че заради тази алчност и заради това самозабравяне, което имаме, ще се погубиме и че всичко това, което трупаме в един миг, губи своята стойност и се превръща на прах, на пепел, на дъски. Морето го поглъща. Тогава, вместо да се опомниме, ще кажем къде е държавата, къде са тези, които ни обещаха, че ще благоденстваме и ще намерим някой виновен. Но в цялото това страдание, което преминава във всеки един човешки живот, ще има някой, които ще се опомнят и ще иска да помогнат. Така че за тази трапеза, която става въпрос, когато се опомниме, ние се пременяваме, ставаме ново. Когато се самозабравиме, оставяме бляскавата си дреха, в която сме облечени, и ядеме трапезата, като забравяме за какво сме призвани, не за този свят, а за живот вечен. Евангелието завършва с думите, че мнозина са звани, а малцина избрани. Звани са абсолютно всички. И ние сме звани. Но дали ще бъдем избрани, това зависи от труда, който ще положим и жертвата, която ще пренесем, и най-вече дали ще приемем Христа като наш Спасител. Ходенето на църква, пагането на свещи, правенето на дарения, постенето от безсънните нощи, поклоните, всичко това Господ го цени, но това е само външната част. Защото Той няма да се гледа в това как сме облякани, а дали сърцето е запазило своята чувствителност. Дали сме Негови, дали сърцето ни е привързано към Него или към материалното. Където е привързано, там ще отидем. Затова Евангелието в днешната 14-та неделя след Петдесетница е посветено за тази трапеза, която ще ядем и ние с вас сега. Може да ядем като недостойни и тя да ни навреди и да бъдем изхвърлени. Можем и да се подготвим да кажем в нашата немощ ти ни призова Господи. Затова измивай греховете ни, приемай ни, дай ни сили и ние да се борим с